Сега снимам врицата. Я такова как е. Ето аз снимам как фашиш, бе, Тошко. Голямо пътче. Това в момента Тошко да не искаш изкърти с комрите. Гледай какво става. Жива риба, жива. Ме аз... Не, вие нямате ме. Фащаш ли ме? В кадър ли си? Да бе, да, в кадър си бе. А, така. Е, къде ги? Пускай. А, искам като вчера, като не един. Две кофе и половина за половин час. Трябва ще ги събираме? Слагай тя някъде отпред е кофата, къде? А, е тук е. Хай сувам чешето е тук да не бяга. Пускай бе. Специално за Иво е. За комета ми. Пускай бе. А? Не, повече от 5 метра. Разклаща. И вече сме панали. И водим. Водим. Уникално. Мечта е голяма. Уникално. Уникално. Ей, сега снима рибата в момента. Уникално. Как са кеви? Значко, дай ще снима ванката, как се облича с добри.